Снимам. Чакай да се... Диви! Чакай. Оп, оп. Оп, ще ходиш ли при други работи да търсиш? Така го хлупни хубаво. Така, точно. Правилно, Дейви. И часовник. Браво. Сега, ако можеш дигнеш чука, я му разкажи на компютър игри. Тая човка. Чука нещо ли му са? И черпата нещо. Уит! Що? Yes. Прави. Честито! Диви! Диви! Сега ще разгледа. И нали? Да ни удари това. Дай да го махнем от тим. Компютъра го прибере. Да, така. На кого ще му разкажеш игрите? Видяхме кои първо. Диви, ти музикант ли ще ставаш, мамо? Тя е баба да измени. Той е риба. Тъй ли, бе? Айде пак. Дай, спирам шоуто. Добре.